Ние, като царици Рози, приемаме задачата да носим името на града ни с гордост, както и като млади хора да дадем гласност по теми, които се отнасят за нашето общество днес, като агресията в интернет и в социалните мрежи. Пример мога да дам с певицата Дара, която въпреки негативните отвизи по нейното изпълнение, още преди да отиде на Евровизия, тя представи България блестящо и ни отведе на първо място. Нека да я аплодираме с нейното представление. Хейтът от своя страна може да застигне всеки, както включително и нас, участничките в конкурсът Царица Роза. Въпреки това, всички ние сме победителки, тъй като успяхме да представим лицата си и имената си пред обществото. Агресията и езикът на омразата нямат лица. Те си намират гостоприемник и се предават сред много хора, като вирус. Снощи направих една голяма грешка. Реших да прочета някои от коментарите за избирането ми като царица Роза. И знаете ли, установих, че много хора могат да съдят онлайн, но не могат да се изправят и да кажат нещо позитивно. Затова аз като царица Роза стартирам кампания за хейта в онлайн средата. Всички хора, които се мислят за силни зад телефоните и могат да обиждат и да сочат с пръст, нека се научат да уважават и да се отнасят с уважение към останалите.